Това е входа на гара Чукуру или поне това, което е останало от коловозната система. Продължаваме напред. Стрелките са демонтирани. Нямат езиците. Движение не е имало поне от 4-5 години тук на влак. Ще потърсим приемното здание къде е. За сега не го виждам, но ще го потърсим. Перонът е пуст. Няма никой от никъде. Само моите стъпки са тук по снега. Изникнали са и борчета. Паднали дървета на линията. Просто нямам думи. Повалени електрически стълбове, лампи, тишина. Старата сграда на обслужващия персонал на гарата. Пълна разруха. До тукашната ми обиколка не можахме да видим гара. Просто някакви останки, релси и така нататък. Продължавам напред към мината, затворената мина, по-точно, да видя има ли приемно здание, но за сега не намерих тук приемно здание. Няма никой, кой да ти каже има ли е, няма ли е тази гара. Просто уникално.